Здравейте, приятели! Намираме се днес на едно божествено място, Черепишкия манастир, и това е семинарията на Българската православна църква от 50-те години. Малко напомня на да се завърнеш бащината къща, ама да установиш, че май не е останало много от нея. Пократително усещането. Минали са само 30 години. Никой не ни е виновен. Това е наше наследство, а ние как се грижим за него? Като народ и като хора трябва да се грижим за нашата татковина като наша родна къща. Да си я метем, да си я чистим, да си я стрижим, да си я поддържаме, да си я гледаме. Защото това е Божи дом за всички нас, българи. Като общество, като наследници, да припознаем нашето наследство и да направим каквото можем. Всъщност не става въпрос за пари. Винаги става въпрос за нашето присъствие и нашата грижа. Да се откъснем от урбанизираното ни ежедневие, да забравим компютрите за малко, да забравим автомобилите за малко, да дойдем за един уикенд с приятели, с децата и просто да поработим малко доброволчески. Вашия любим Димитър в момента преподава лекция по бездарие. Антибездарие. Това е бездарието. Искам да го видите. Са 1 милион несправедливости, които виждаме. Според нас несправедливости. За някой може да е справедливо това място да остане запустяло, но според мен не е редно това. Не е редно да бъде така устроена държавата, че да се запустели, да е някакъв тип африканска държава, една столица и другото да е пустиня. Спокойно хората, които са набити в тези клетки, може да живеят тук в околностите и да живеят много по-щастливо и много по-чисто. Консервите, приятели, всички, които решиха да дойдат. Прекрасно е, че можем да споделим на такова нещо, заедно да го направим, че има хора около нас, които да ни подкрепят. Човек трябва да повдигне глас и да му отговорят. Просто трябва да потърси ближните. И където са двама в името Христово, там и той. Най-малко. Тези видеа, уважаеми приятели, ги правим, за да споделим с вас част от този момент и да ви поканим следващия път да се присъедините още повече хора. С Бога! Чакай, може би. Сашо, Илия? Давай, Сашко, ти си. Много накратко. Всъщност, църквата не са просто там свещениците и ние, те какво правят за църквата? Там какво се случва? Защо те не направят нещо? Не, защо ти не направиш нещо за църквата? Не, че ние сме най-големите светци, тук и сме се събрали. Това е една капка в морето. Но до всеки вас, всеки от вас, сигурно на 100 метра, на 1 км, на 5 км има един храм, манастир. Отидете и попитайте, мога ли да помогна, да измета пода, да махна свещите. Все ще има някаква малка работа за вас. Църквата не са те свещениците и ние отделно, не, ние сме едно тяло. И всеки от нас може да е свой минимален принос. И вярвайте ми, уж даваш, а реално си тръгваш зареден с много повече това, което уж си дал. Или? Даже искам да допълня. Благодаря на моите приятелчета. Разбира се, това важи първо за църквата, но не само, това важи и за цялото ни общество. Ако ние не си оправим обществото, никой няма да ни дойде да ни го прави. Имайте го правит. Така че ще ви очакваме следващите пъти на нашите акции. Отче наш. Отче наш, който си на небесата, да свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Амин. Благослови Господи, аз ти е питал, да бъдам някой благо човек, колебец. Седайте.